През декември 2009 отвори врати единствената по рода си у нас галерия за модерно изкуство. За събитието в София пристигна изкуствоведа Диана Пикасо, внучка на велики артист. Тя представи серия еротични рисунки на легендарния си предшественик и книга, посветена на еротичното му творчество. Това е много красива, хубава галерия. Il y a une très belle représentation de Picasso qui est intéressante parce que ça couvre différentes périodes de sa vie. Но това, което се вижда там от Пикасо, любопитното в това е, че то покрива различни периоди от неговия живот. Впечатляващите експозиции на големия Пикасо, бащата на поп-арта Анди Уорхол и образците на американското изкуство, любимецът на звездите Хънс Лоном, премиерата на най-влиятелния жив артист Деймиан Хърст в България, най-голямата изложба от графични творби на Салвадор Дали гостувала до сега у нас, доказаха високото ниво и сериозни цели, които галерията си поставя. За изминалите 3 години арт-салонът реализира 24 значими експозиции, посрещна редица световно известни гости и събра многобройна възторжена публика, колекционери и арт-ценители. Всички работи, които са в галерията, са с музейно качество. Те са притежавани от най-големите известни музеи по света. На Салвадор Дали в Барселона, на Пабло Пикасо в Париж, на Анди Уорхол, както и всички големи Тейт, Модерн Арт, Мома в Ню Йорк. Концепцията и мащабите на всеки арт-проект маркираха динамичния дух на новата галерия. Голям успех е и първото участие на едно от най-престижните арт-изложения – Фестивалът на съвременното изкуство в Истанбул 2012. С изчистения си интериор, арт-пространството се превърна в уютен фон за произведенията, които излага. Майсторът на поп-арта Хънс Лоном се появи на българската живописна сцена с картините, омагьосали звезди като Шерън Стоун, Джулиан Мур и ред други холивудски величия. По време на престоя си художникът отдели специално внимание и на най-малките, като им разкри някои тайни от прочутите си портрети на зайци. Една от причините, поради които рисувам тези животни, е да помогна доколкото мога с опазването им. Много хора по света се занимават с тяхната защита и съхранение на околната им среда и се опитват да спрат разрушаването й, както и разрушаването на света като цяло. Ретроспективна експозиция през пролетта на 2011, организирана за пръв път от българска галерия, събра съзвездието на американския авангард от 40-те години до днес с имена като Анди Уорхол, Уилям Де Кунинг, Джаспър Джонс и Робърт Марс. В много от нещата си използвам думи. На един от новите колажи има оръжие и е изписана думата живот, в което е заложена иронията. В ежедневието си ние сме заобиколени от образи на оръжие. Например, пускаме си новините и те са там. Наследникът на най-голямата колекция от графично изкуство на модерните майстори Ерик Морло откри лично изложбата "Свидетели на своето време". Колекцията е доста обемна, но ние избрахме най-доброто от най-доброто. Ще може да видите творби на Пикасо, Шагал, Леже, които представят най-ударните части от историята на галерията Морло през 40-те, 50-те, 60-те години. Отново за първи път у нас през октомври 2011 бе показана съвместна изложба на най-забележителните британски съвременни автори. За откриването й пристигна легендата на британския поп-арт сър Питър Блейк. Пеперудата в моите работи е свързана с една малка фигурка, която кръстих Пеперудения човек. Оттам тръгна цялата серия с пеперудите в творбите ми. Персонажът е взет от една музикална книжка с песнички. На корицата й бе нарисуван диригент, на чиято палка бяха накацали пеперуди. Когато избирам лицата, с които работя, това е според тяхната сериозност. Те трябва наистина да са топ. Важно място в колекцията на галерията намират и именити български творци като Кристо, художникът от български произход Жул Паскин, Хубен Черкелов, както и финалистите от конкурса Мост. Греди Аса, Павел Койчев и Хубен Черкелов показаха съвместната си изложба от последното издание на Венецианското биенале в галерията през април и май 2012. Хубен Черкелов, който от години живее и работи в Ню Йорк, участва в изложбата с картини с сюжети от банкноти. Мадарският конник има фундаментална стойност за всички българи и е избран по някакъв начин да бъде върху българските монети, а сега и преди върху българските банкноти. И точно защото е някакъв символ, който е отвъд религията, отвъд политиката. Творби на най-продавания жив съвременен художник в света, британеца Деймиан Хърст, са изложени от днес в Националната художествена галерия и в Галерията за модерно изкуство. Преди 2 години именно арт-салонът на Оборище 10 показа първата самостоятелна изложба от нас на най-търсения и проспериращ артист на нашето време. За Деймиан Хърст пеперудата е символ на живота. Той е правил изложби живи пеперуди, които се развиват пред очите ви от пашкул до пеперуда и свободно летят из галерията. Но усилията на галерията не спряха до тук. През може би най-успешната до сега година в кариерата на Хърст, изкуството му радва българската публика с 2 паралелни изложби от музеен клас.
Новото арт-пространство привлича интереса на широката публика чрез непоказвани до сега изложби и образователни инициативи, като детската арт-школа и работилницата по изкуства Арт Релакс. Създателите на галерията вярват, че през изминалите 3 години са доближили целта си в България да има място за среща с докосващи сърцето произведения на изкуството от майсторите на 20 и 21 век.